И така, твой ден, уважаеми зрители, продължава. При мен е Елена Поптодорова, вице-президент на Атлантическия съвет. Здравейте, добре дошли. Прощавайте. Доцент Дойчев ми беше на гости по-рано. Той вече беше на съвета на България. Съюзни организации. Много се извинявам, да. Няма защо. И Йордан Божилов, председател на Софийския форум за сигурност. Той е бив заместник министър на отбраната, експерт по национална сигурност. Здравейте на вас. Здравейте. Добре, чувам ви. Ще започнам първо с госпожа Поптодорова. Кажете ми, след всичко това, което имаме като информация на масата за този конфликт в Близкия изток, къде е България в смисъла на мерките, националната сигурност? Необходимо ли е наистина, както призовават политици Радев да свика консултативния съвет за национална сигурност? Вълна от бежанци да чакаме ли? В тези разговори, които са много интензивни, обяснимо в последните седмици, винаги ми се иска да слагам една рамка, начална рамка, която да пълним вече и с коментари. Първо, няма друга държава, която да е обект на целенасочени атентати и атаки за унищожение, което е и записано официално в документите на съответните организации, каквато е Израел. И Хизбула, и Хамас, и останалите тъй наречени прокси или подкрепещи Иран организации са създадени именно с цел унищожаване на Израел и нищо по-малко. И второто нещо, което искам да влезе в тази обща рамка е, че никога българите, ние не бива да забравяме, че България беше обект на такава терористична атака, инспирирана, организирана от Хизбула в 2012 година на летището Сарафово в Бургас. Искам тук да кажа, вече може да се каже, аз пренасях документацията, която доказваше това съпричастие и която ни беше предоставена от канадските служби и въз основа на която документация и които доказателства, след това Европейския съюз обяви военното крило на Хизбула за терористична организация. България има такъв лош опит, както и други европейски държави. За съжаление, опасността не намалява, тя се повишава. Точно поради характера на Хизбула, говорим за Хизбула основно, след като тя е обезглавена като организация и има силно разклащане на нейния собствено установен вътрешен иерархичен ред, вече отделните клетки, които съществуват и в Европа, стават абсолютно самостоятелни и безконтролни. Така че смятам, рискът и за България е силно увеличен, включително поради мястото, където се намираме, включително поради съседството, които можем да обсъждаме, можем и да не обсъждаме, но не можем да не отбележим и обстановката в съседни на нас държави. Така че няма по-сериозна картина, по-сериозни обстоятелства от днешните, които да налагат повишени мерки за сигурност по границите, вътре в страната, съответни обекти, където се събират повече хора. Във всеки случай трябва да има повишена готовност за отблъскване на евентуални подобни опити за атака. Господин Божилов, по отношение на мерките и вашия прочит, какви мерки са необходими и необходимо ли е наистина свикването на консултативния съвет за национална сигурност? Аз съм съгласен с това, което и госпожа Поптодорова спомена. Ние преди всичко трябва да следим развитието на конфликта в Близки изток, защото от това ще зависят много неща, включително и миграционните процеси. На този етап това, което виждаме е, че няма развитие или разпространение към други държави. Хубаво е да следим какво заявяват голямите държави в региона, държави с достатъчна военна мощ, които са Саудитска Арабия, Египет, Йордания, но в съответно доста умерени са техните изявления. Аз на този етап не очаквам сериозно разрастване и ескалиране на конфликта, което няма да поражда сериозни бежански вълни. Сега, казвайки това, трябва да имаме предвид, че в Ливан има над 1,5 милиона бежанци сирийци и много голяма група бежанци от Палестина. Голяма част от тези сирийски граждани вече избягаха от Ливан. Дали ще тръгнат към България и Европа, това отново ще зависи от много фактори, включително и от поведението на сирийската държава, включително от поведението на турската държава, защото това са много, много сериозни фактори на пътя на бежанските вълни.
Но с такива бежански вълни възможно е да преминат и терористи, и радикализирани хора. Всичко това, което беше споменато, трябва много внимателно да се анализира и да се наблюдава. Включително и положението на български граждани в региона. Има доста българи с двойно гражданство там. Така че това са въпроси, които трябва да се анализират. От страна на Европа, госпожо Поптодорова, ще има ли допълнителни мерки? Подозирате ли, че ще се предприемат такива по отношение вече на евентуални спящи терористични клетки в Европа? Защото и за това активно се заговори, че сега може да се активират тези спящи терористични клетки, след като беше обезглавена терористичната организация Хизбула. Точно това споменах и аз преди малко. Разбира се, всяка държава повишава собствените си национални мерки за сигурност. Но те ще бъдат част от ИС, по същество, част от колективни мерки за сигурност. Да. И не е случайно това, че и на последната си среща на най-високо равнище в Вашингтон НАТО отдели специално внимание на тероризма и терористичните заплахи, като част от задачите, от рисковете, с които трябва да се справя Алианса вече като организация. Но тръгваме винаги от националните мерки. Всичко друго вече после се мултиплицира в колективния порядък, в колективен план. И всяка една държава без съмнение ще предприеме и вече са предприели подобни мерки. Разбира се, това развитие на обстановката в Близки изток силно стимулира политически партии, които имат по-екстремни виждания относно суверенитета, охраната на собствената държава. Затова не са случайни изборните резултати в последните избори, които виждаме в Австрия, последен пример, да. Германия, европейските избори, ако щете. По-активна намеса, без съмнение, там има и ще има САЩ, като разбира се, ще бъде много внимателно, много предпазливо премерена военната подкрепа. Бяха изпратени в интерес на истината определени американски сили и то за да подпомогнат Израел в прихващането на този удар, който впрочем беше предсказан. Той беше предизвестен като ответна реакция на Иран. Имаше колебания сред експертите дали Иран също ще поиска да се намеси пряко, но пак имах повод някъде да кажа, че ако Иран види, че Хизбула е разбита и не може да възстанови в относително голяма степен, в относително висока степен своята боеспособност, то тогава те ще видят принудени пряко да се ангажират. Но и това беше едно относително премерено действие от страна на Иран, защото те избраха момент, в който да няма жертви, да няма цивилни жертви. Буквално след ден-два започват големи празници в Израел, новата година на Израел, когато много хора ще бъдат по улиците, ще празнуват. Очевидно имало и такава калкулация да не се нанася удар в период, в момент, когато могат да бъдат застрашени цивилни граждани. Господин Божилов? Вижте, няколко неща според мен са важни. Отново ще кажа, развитието на конфликта до голяма степен ще повлече последици в различни направления, включително миграция, тероризъм и така нататък. Много важно е да видим какъв ще бъде отговора на Израел. Вече беше така загатнато, че ще има отговор. Но отново ще кажа, и какъв? На този етап, това може само да разсъждаваме. Аз не бих изключил удари по някои от инсталациите на Израел, на Иран. Имам предвид ядрените инсталации, тъй като това е един от много сериозните въпроси, които притеснява Израел, въобще западните страни. Иран да не се здобие с ядрено оръжие. Това е един от ключовите въпроси на международната сигурност. Сега, въпрос е до голяма степен Русия как ще реагира. Знаем, че Иран е ключов съюзник на Русия в войната срещу Украина. Русия получава много ракети и дронове от Иран. На този етап аз изключвам Русия да се ангажира ефективно в войната. Знаем, че имаше опит и Русия да предаде
така, технологии за усъвършенстване на ракетната сила, на ракетните способности на Иран, но това ще изисква доста време, докато се имплементира тези технологии в реални военни способности. Отговорът и възможно ли наистина това, което каза господин Божилов, да се окаже факт, ядрените инсталации да бъдат основна мишена на Израел? Разбира се, че е възможно. Нека да кажем с прост и ясен език. Израел, разбираме, Нетаняху, път назад няма. Неговия път напред е осигуряване на границите и на живота на израелските граждани вече на два фронта. Очевидно, че ще продължат действията за защита на северната граница на Израел. Той обяви, че целта е да бъдат върнати обратно по домовете им 60 000 фактически разселени, избягали израелски граждани. Смятам, че могат да продължат тези, както те ги определят, ограничени къси удари и в ливанска територия, за да се осигури онзи пояс, беше наречен в резолюция на ООН син пояс, който гарантираше спокойствие буквално до онзи ден. Това е още от преди 18 години, от тогавашната 34-дневна война между Израел и Ливан. И докато не се осигури такъв санитарен пояс на север, Нетаняху няма да прекрати бойни действия, които да могат да гарантират тази сигурност. Същевременно продължават действията и в Газа, срещу Хамас. Това е сложното. Затова започнах с изречението, че Израел е единствената държава, обявена за унищожение. Защото и шиитите на север, и сунитите, които са две различни тенденции, но очевидно единодушни в стремежа си да унищожат Израел, няма да изоставят опитите си да фактически да нанасят постоянни удари на Израел. Тази заветна мечта за две държави, как да бъде създадена палестинската държава, като всички ние искаме, при състоянието в което е и Западния бряг, и Газа. Ливан все пак е една законна държава, призната от ООН. Тя имаше законно правителство, но и нейният министър-председател Харири беше фактически убит. Отново се смята с намесата на Хизбула и на Насрала. Газа, Западния бряг са неуправляеми територии. Някой беше нарекал Абас, ръководителя на Западния бряг, Али Баба и 40 разбойници. Виждате, Хамас, това е незаконна власт в Газа. Аз не виждам никакви добри перспективи за момента по пътя към създаването на тази друга държава, която единствено би успокоила обстановката там. Изключвате ли обаче и двамата определянето на ситуацията като път към глобална война или буквално на прага на глобална война? Резонно ли е да се говори в тази посока? Аз на този етап аз лично изключвам. Възможно е разрастане на напрежението, но трябва да следим и позициите на съседните държави. Това според мен е ключе. Някои от голямите държави заявиха, че те подкрепят териториалната цялост на независимост на Ливан, което мисля, че е един сигнал по отношение на израелската операция. Това ще зависи много. Но тези държави, за които споменах, Саудитска Арабия, Египет, Йордания, те се опитват да установят едни нормални отношения с Израел. Тоест, аз не очаквам, както някой биха си представили, някакъв обединен арабски фронт срещу Израел. И другия фактор, естествено, Съединените щати. Много силен фактор. Да. Благодаря ви, господин Божилов. Да, исках само да изразя съгласие, защото това е другата отлика, която наблюдаваме шиити, сунити по тези две версии, две посоки. Арабските държави наистина проявяват повече умереност. И нека пак да напомним, и това е още едно напомнене, което не бива да изоставяме в публичните коментари. 7 октомври миналата година се случи единствено, според мен, или най-малкото, най-вече, преимуществено заради това, че бяха започнали много положителни разговори с приближаване към добър резултат между Израел и Саудитска Арабия за признаването на Израел. Така че... Точно тогава го разговаряхме отново с вас. Тогава разговаряхме. Бяхме още в старата сграда, да, мисля, на точно телевизия. Така беше, точно така беше. Така че арабските държави, наистина, те биха искали да имат нормални отношения с Израел, но
по-радикалната част от исляма се опитва да попречи на тази всички средства. Благодаря ви много за този анализ и за този разговор и на двама ви. За мен беше удоволствие. Надявам се да е било интересно и за нашите зрители. Сигурна съм даже в това. Не просто се надявам. И ще ви очаквам отново, защото този разговор ще има своето продължение. Да видим какво ще бъде то. Чакаме да видим отговора на Израел. Заявката е, че такъв отговор ще има. Въпросът е кога и какъв мащаб на практика ще видим. Елена Поптодорова, вице-президент на Атлантическия клуб, и Йордан Божилов, президент, председател на Софийския форум за сигурност, в ефира на Твоя ден.